на студентският празник. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм ваша компания във времето до 18 часа. Сега започва нашата юридическа консултация и днес ще говорим за студентите и полагането на труд. Моя гост е адвокат Сирма Владимирова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Голяма част от българските студенти работят по време на следването си. Какво трябва да знаят за правата си? Какво казва българския закон? Кодекса на труда урежда няколко вида договори, които могат да бъдат сключени за повишаване на квалификацията или по време на обучението. Както и имаме един нов вид договор, който намери място в Кодекса на труда тук съвсем наскоро и който се практикуваше от българския бизнес. Това е договора за стажуване. Договора за стажуване урежда отношенията между работника или служителя и работодателя, тогава когато служителят или работникът са в някакъв процес на обучение. Т.е. работодателя осигурява едно обучение на тези хора, като това си един типичен трудов договор, в който се уреждат типични взаимоотношения, като възнаграждение, като условия на работа, като длъжностна характеристика, срок и всичко останало. Важно е да уточним, че вече няма безплатни стажове. Тоест, ако един студент е ангажиран в стаж, на него задължително трябва да му се полага възнаграждение. Да, тази гражданственост, която придоби стажуването, демек, че не се заплаща, вече не може да се случва. Това договор за стажуване си е един типичен трудов договор. Просто различен вид стаж? Да, зачита се за трудов стаж. Типичен трудов договор, който обаче може да бъде сключен за не по-малко от 6 месеца и за не по-малко от 12 месеца. Това е специфичното. Не повече от 12 месеца, да. Специфичното е, че не може да не се заплаща. Значи вече се заплаща и може да бъде сключен само веднъж с едно и също лице. Може ли да прерасне в нормален трудов договор след изтичането на този 12-месечен срок? Това е идеята на законодателя. Да вземе ушким някого на стаж, работодателя да го пообучи малко, да плаща, да рече, малко по-малка заплата, да е по-гъвкав в прекратяването на трудовия договор, ако не е доволен от лицето. Но в крайна сметка идеята на законодателя е борба с безработицата сред младите. И всъщност идеята е този човек да продължи да работи при същия работодател. Има още няколко специфични момента в договор за стажуване, че той може да бъде сключван с лица, които нямат трудов опит и трудови договори преди това по специалността си. За пръв път се наемат на трудово правоотношение и са на възраст до 29 години. Това е част от мярка за борба с безработицата сред младите хора. Друга мярка за борба с безработицата, ние сме говорили преди време в това студио, е освобождаването на пенсионерите по реда на 328 алинея 1 точка 10 на безвиновно основание. Това са мерки, които законодателя е взел и във връзка с европейското законодателство, за да може да се намери работа на хората, които са млади, които нямат опит, които работодателите не ги предпочитат. Работодателите предпочитат хора с опит, хора, на които могат веднага да ги сложат в една реална среда, те да работят, да си изкарват заплатите. Но ето, че и този договор, който е за стажуване, все пак намери място в Кодекса на труда и така законодателят се пребори с онази практика, в която се взимаха стажанти и на тях не им се плащаше. Имат ли правата, както при трудов договор, на болничен, на годишен платен отпуск студентите? Да, категорично имат всички абсолютно права, тъй като това е един трудов договор, който е наистина специфичен, но си е абсолютен трудов договор и важат абсолютно всички правила, така както и за трудовия договор.
Добре, нека да поговорим малко и за трудовия договор, другият тип трудов договор, по който говорят голяма част от българските работят, голяма част от българските студенти на 4 часа или непълен работен ден. Там какви са специфичните особености? Трудовия договор, който е на 4 часа или там на някакъв друг вид часове, те могат и да са 2, и 6, и 7, и така нататък, са един типичен трудов договор. Стажантският договор също би могъл да бъде уговорен с часове, значи не е непременно той да бъде на 8 часа. Но няма пречка, независимо от това, че лицето е студент, с него да бъде сключен един класически трудов договор, който не е стажантски, не е някакъв особен вид договор. Класически трудов договор и тогава важат пак всички правила, абсолютно. За минималното възнаграждение, което се дължи, то е в съответствие или с минималната работна заплата, или с праговете, които са за съответната професия или длъжност. Важат всички правила за болничен, отпуски, неплатен отпуск, нощен труд. Като специфичното е, че лица до 18 годишна възраст не могат да полагат нощен труд. Има специфични условия, които уреждат кога труда е нощен, кога е на смени, кога част от смяната е дневна, кога е нощна, кога се полага извънреден труд. Всички тези условия, нали, важат с абсолютна 100% сила за всички видове договори. Нощен труд не може да бъде полаган от лица до 18 годишна възраст. Извънредният труд е забранен, но тогава, когато той все пак се случи, в такива извънредни случаи, когато законодателя го е предвидил, аварии, бедствия, някакъв непрекъсваем такъв процес, пак има правила, в които, според които, нали, той може да продължи не повече от 30 часа, тогава, когато говорим за бедствия и аварии, и не може да бъде повече от 30 часа тогава, когато се касае за някакъв непрекъсваем процес, какъвто бяха, да речем, изборите, за които също говорихме, нали, как хората, които бяха ангажирани с изборите, бяха в зала Арена Армеец. И за нарушенията на трудовото законодателство и в този смисъл. Така че стажантският договор е един типичен трудов договор, който обаче касае специфичен кръг от субекти, с които той може да бъде сключен. Какво казва закон относно отпуските за изпити по време на сесия? Знам, че е по-специфично. Да, Кодексът на труда предвижда множество отпуски, които са свързани с полагането на изпит. Те са и платени, и неплатени. Тогава, когато предстоят изпити, работникът може да ползва отпуск за подготовката на изпита, за изпитния ден. И те са специфично уредени в Кодекса на труда. Работодателят не може да му откаже, нали така? По правило тези, които са с цел обучение, не би могъл да откаже. Там предвижданията са включително и за неплатени, за неплатен отпуск, но така или иначе това е една възможност пък за обучаващия се да вземе този отпуск. Интересното е, че Кодекса на труда урежда един друг специфичен вид договор, който е трудов договор по време на обучение, където той е в две модификации този договор. Тогава, когато е по повод на дуалистичен метод на обучение, тогава, когато професионалните училища сключват тези договори с предприятия и работодатели, така че да могат да се обучат студентите, не студентите, учениците, които са в такива професионални гимназии най-често, за да могат да бъдат обучени, сключват трудови договори. Тогава тези трудови договори могат да бъдат, т.е. те трябва да бъдат съобразени с учебната програма. Тогава, когато не са сключени с тази цел дуалистично обучение,
те не могат да бъдат за повече от 6 месеца. А в противен случай се сключват в връзка с програмата. Значи колкото е програмата, което е одобрено от Министерство на образованието, най-често и от специфичния ресорен министър, който е отговорен за това професионално училище и в зависимост от програмата, нали, може да бъде и повече от 6 месеца. Но тогава, когато не е по повод на този вид обучение, трудов договор във връзка с обучение и повишаване на квалификация, той може да бъде сключен за не повече от 6 месеца. И... Как е регламентирана материята за бонусите и допълнителните възнаграждения при стажантите? Имат ли право те да получават такива? Абсолютно. Имат право на всичко това. Това се урежда с трудовия договор. Трудовия договор трябва да съдържа всички реквизити, така както и другите видове договори. Всички допълнителни възнаграждения трябва да бъдат уговорени в него и всички възнаграждения, които имат траен и постоянен характер. Траен и постоянен характер, вече няма никакъв спор в теорията и в практиката какво представлява. Това е всичко, което се получава не във връзка с някакво, да речем, временно постижение или конкретно постижение, тогава, когато работодателя дава бонус конкретен или във връзка с Коледа, Нова година или някакъв друг празник. Между другото, има работодатели, които включително дават заплата или половин заплата за рождени дни, лятни отпуски и такива неща. Това, разбира се, голямо изключение, но все пак има и такива. Тези възнаграждения, те нямат постоянен характер, пак могат да бъдат уговорени с трудовия договор. Не е пречка, тогава работодателя ги дължи на 100%, т.е. не е негово решение в момента, да речем, има хубави резултати в дружеството или в компанията или в предприятието, в което се полага труд и работодателя решава да отпусне един бонус. Тогава, когато е договорено в трудовия договор, той го дължи непременно и задължително. Дори да няма траен характер. Но всякакви други допълнителни възнаграждения, които биха могли да бъдат ваучери за храна, за вредни условия на труд, някакъв друг вид допълнителни възнаграждения, те се уговарят с трудовия договор и работодателя си ги дължи. Добре, и за финал един личен въпрос. Какъв беше вашият студентски живот? Какво си спомняте от тези години? Как празнувахте 8 декември? Мога да кажа, че първите 1-2 години се отдавахме много хубаво на празника. Празнувахме го с пълна пара 2-3 дни. Веднъж бяхме на Боровец, веднъж не си спомням къде. След това някак си ни позавъртя шайбата. Така горе-долу, мисля, че повечето от хората, с които аз учех. И много-много не го празнувахме. По-скоро беше нещо в такава домашна среда или на заведение за вечерта, но не се впускахме в такива обширни празненства. Което е и логично, нали, тогава, когато започваш нещо ново, искаш да грабиш с пълни шепи от него. Така първите 2 години бяха всенародни тържества, 3-дневни, може би и повече, по-дълги. След това някакси нещата се оталожиха и залагахме повече на работа и учение. Така трябва. Да, отколкото на празненства. Да, да пожелаем на всички студенти един хубав празник. Аз ви благодаря много за днешната юридическа консултация. И аз благодаря. Сега продължаваме с срещата с една любопитна личност. Знаете, че в предаването имаме традиция да ви срещаме с хора с нетрадиционни хобита. Днес ви срещаме с едно момче, което, оказва се, живее с най-голямата колекция кукли Барби в България. Вижте. Намираме се в царството на куклите Барби. Най-напред те питам, откъде започна всичко? Как започна да събираш тези красиви кукли? Като за начало, куклите са страшно красиви, но моята страст се породи по-скоро покрай техните коси, тъй като
Много обичам коси. Аз се занимавам и с това като професия. И нещата са свързани. Постепенно покрай косите започнах да се заглеждам и в други детайли. Постепенно започнах да ги приемам не като играчки, а като нещо съвсем различно. С колекционерска стойност и така. Коя е първата кукла в твоята колекция? Спомняш ли си? Първата кукла си я спомням, да, беше много отдавна. Тя ми е подарък от една моя бивша съученичка. В четвърти клас бяхме на едно море и всъщност тя искаше да си играе с мен, аз се правях на недостъпен и тя ме подкупи с куклата да си играем и така. От четвърти клас до момента колко кукли притежаваш? В момента са приблизително 850, плюс-минус 10, като голяма част от тях вече са прибрани в шкафовете, защото няма място. И всъщност аз не ги колекционирам сериозно от четвърти клас. Не съм имал нито финансовата възможност, нито пространството, времето и така нататък. Вече след като започнах да работя, започнах да си купувам. В началото се задоволявах с пазара, който имаме в България, но с течение на времето пазара тук много се обезводни и започнах да си купувам интернет, където всъщност се намират и колекционерските интересни кукли за мен вече. Кой е най-скъпият ти експонат? Ами, имам няколко, които са доста скъпи. Едната е зад мен. Това е Медуза от гръцката митология. Има още две, които са от различни изложения, които са с диаманти. Има една кукла, която е от една серия Chapeau Collection на един американски дизайнер Байрон Ларс. И като цяло, може би тези са едни от най-скъпите. И Карл Лагерфелд, дизайнера. Как всъщност се здоби с нея? Разкажи ни. Тъй като куклата е Platinum Label, това е най-високия лейбъл сред куклите и бройката е доста ограничена. Съответно, колекционерите в света са като една затворена общност и новините много бързо се разпространяват и когато излезе слух, че ще има кукла на Карл Лагерфелд, всички спаднаха в истерия, защото хората, които по някакъв начин колекционират Барби, са свързани с модата, макар и не пряко. И това е една кукла, която е чакана от много години и истерията е голяма, защото наистина куклите се разпродават много бързо. Съответно, не всички бройки щяха да бъдат пуснати за продажба на сайта на Барби, от който ние по принцип пазаруваме. Голяма част от тях щяха да са разпределени сред магазините на Лагерфелд и с различните държави. Най-близката локация, където имаше такъв магазин, беше Антверпен в Белгия и тъй като моята най-добра приятелка живее в Брюксел, аз се обадих в магазин на Антверпен в Антверпен да запазя една кукла. Тя отиде, плати я, на 9 септември отиде и я купи. След това аз успях да я купя и от сайта и се оказах с две. И оригиналната цена беше $200, аз успях да продам втората всъщност за 1300. Оказва се, че понякога тези кукли са и една добра инвестиция. Ами това е първата инвестиция, която съм направил и то по погрешка. И като цяло аз не обичам да ги продавам и не ги продавам, защото всяка си има някаква стойност сантиментална или... Всъщност, кукли Барби на кои популярни личности притежаваш? Притежавам кукли Барби на почти всички известни личности, които са създадени от компанията, която произвежда Барби. Те са доста ограничени и няма такова голямо разнообразие на известни личности, защото за да бъде превърната една известна личност в кукла, тя трябва да е с много чист имидж, защото все пак това е и играчка, макар и да е в колекционерската серия. И те се ограничават с кукли, които са на модни икони, кукли, които са достойни за подражание. Има кукли на Елизабет Тейлор, Одри Хебърн, Мерилин Монро, макар и скандална, но все пак. Хайди Клум, Дженифър Лопес, Елвис Пресли, Шер и други. В общи линии въртят се в този кръг и доста от тях са ретро. Като цяло куклите, които са от филмови продукции, се разпространяват най-обширно и обикновено те са Pink Label. Съответно, аз купувам тези, които ми харесват. В момента чакам да пристигнат куклите от игрите на глада Сойка Присмехулка, Катнис, Гел и Пита. Имам кукли от Властелина на пръстените, от Карибски пирати, Здрач, Досиетата Хикс, Джеймс Бонд, Танкелите на Чарли, Дивергенти и така.
Спомена, че очакваш да пристигнат част от твоята колекция кукли, но какво е усещането дни преди те да дойдат до момента, в който вече пакетът е тук и го разопаковаш? Какво е усещането? Сигурно нямаш търпение. Усещането е смесено. От една страна е прекрасно, защото чакам да дойдат кукли, които много обичам. От друга страна е едно ужасно напрежение и стрес, защото аз трябва да отида на митницата и да ги освободя. И това обикновено е процедура, която не е особено приятна. И така. Купуваш ли им специални аксесуари, дрехи, коли или се съсредоточен конкретно към самата кукла като такава? Ами като цяло имам много аксесуари за кукли, но имам прекалено много кукли и нямам място за аксесуари. Доста от куклите идват с допълнителни неща, които са в кутията с тях. Съответно имам няколко кашона с такива аксесуари, имам и коли, но с течение на времето всичко се прибира, което не е от такова значение, защото примерно една кола, която е среден клас, няма смисъл да бъде изложена. В момента излагам предимно кукли, които са по-скъпи, по-ценни. Имам само две витрини в момента от всички, които са останали, с кукли, които са playline, т.е. от тези, които са предназначени за игра. Всички останали, които преди съм колекционирал, са прибрани. И така, но тези, които имам извадени, са горе-долу кукли от 90-те години, когато аз съм бил дете и съм искал да ги имам и не съм можел. Съответно, в момента те са ми малко като един сантимент имам към тях и просто ми е приятно, че вече съм успял да ги събера като колекция, като серия и затова се изложа. А има ли кукла, за която мечтаеш и която все още не е в твоята колекция? Много е тъжно да кажа, че няма вече такава кукла, защото преди имах толкова много амбиции за толкова много кукли и успях да си ги купя. Има кукли, които искам и планирам да си взема. Аз като цяло нямам много кукли от серията с булките. Има кукли съответно на Каролина Херера, на Ри Макра, но те са също доста специфични. Аз трябва да отделя цял един ред за тях, защото куклата на Ри Макра е с огромна рокля. Рокля, която заема мястото за пет други кукли, така че в момента не е приоритет. Успяхме да кажем много за куклите Барби, но тук отстрани виждам и една друга колекция, която е малко по-различна. Какво би казал за нея? Това са куклите от Fashion Royalty, които са конкуренция на Барби. Те са произвеждани от Integrity Toys. А самата линия е създадена от дизайнера Джейсън Ву. За разлика от Барби, тук има сторилайн, т.е. има интрига и всички участници в нея са всъщност куклите, които са произвеждани от компанията. Става въпрос за личности, които са от светското общество и така нататък в Европа. Собственичките на едната компания са Ванеса и Вероник Перин, които са сестри. От другата страна е Наталия Фатал, която е лошата и съответно моята фаворитка, защото е най-красивата от всички. Има и съответно други герои, партньори, фотографи, има агенция за модели, New Face и така. А тези, които са отгоре в рамките, те порцеланови ли са? Не, това е една серия Portrait Collection, която имитира картини, а порцеланови са куклите, които са зад теб от серията Silkstone, които използват първото лице на Барби. И всъщност тяхната идея е да са един съвременен поглед върху ретро облеклата, ретро стила, пресъздатен по един малко по-модерен начин. Забелязвам, че по-малко са мъжките кукли, тези на Кен. Те не са толкова интересни, може би. Кен е кукла, която не дава много поле за изява от гледна точка на дизайн и разнообразие. И по-скоро той би присъствал като аксесуар към някои кукли, както е примерно в сериите Танго и Валс. Съответно, Кен е партньора на Барби, но иначе няма нещо толкова вълнуващо. Няма дизайнерски Кен, освен този на Зак Ползан отзад, който е дизайнера Зак Полсън и той в гифсет с цялото ателие и негов модел, но като цяло да, мъжете не са много на почет. Спомена, че си коафьор. Правиш ли им прически? Правя прически на доста от куклите. Първо, тези, които идват в кутии, те са фабрично зашити.
И като ги отвориш, има едно пречупване при косите, което трябва да се изглади. Съответно, или изправям косите, или ги стилизам по подходящия начин. Не режа, защото, уви, няма растеж и така. Вече гледам минимално да правя корекции по тях и да ги запазвам в най-близката до оригиналната им форма. Как е изглеждала първата кукла Барби? Имаш ли такъв експонат в твоята колекция? Имам репродукция на първата кукла Барби, която от 1959 година. Куклата е изглеждала доста по-различно, отколкото изглежда сега. Малко по-анимирана, като че ли. С малко по-големи очи, не толкова много детайли. С типичната за тогава прическа, с къдрав бретон и опашка. И е била доста провокативна за времето си, имам ги в предвид, че по това време не е имало кукли с бюст, кукли, които показват толкова много плът, а тя все пак е била с бански костюм. И така, тя всъщност е копие на една друга кукла, куклата Лили, която е създадена по образец на западно-германския вестник Билд. И всъщност създателката на Барби е откраднала идеята, посещавайки Европа, след което я пресъздала. Всъщност те са имали съвсем друг бизнес, те са правили мебели и в последствие са започнали да правят играчки за деца. И Барби е всъщност това, което ги направило богати и известни. Виждам, че до този експонат имаш и един, който е свързан с писанието Sports Illustrated. За него няколко думи? Списанието имаше годишнина и съответно всички емблематични дами, които са били на корицата с бански костюми, бяха увековечени в един юбилейен брой. Съответно, Барби като една от тях също беше поставена. Съответно, те направиха модел на Барби, който е корица на списанието. Самата кутия ми изглежда все едно Барби на корицата на Sports Illustrated. Силно впечатление ми направи колекцията ти, която е посветена на кукли от целия свят. Какво би казал за нея? Аз съм много нещастен, че тази колекция вече е прекратена, защото има много държави, които биха могли да бъдат включени. Аз познавам един от главните дизайнери на Mattel, фирмата, която произвежда Барби, и бяхме коментирали дори да направят кукла от България, което ще е много интересно. Уви, това не се случи, но като цяло е много интересно, защото те отново са разделени на няколко вида. Едните са от различни фестивали, от различни краища на света. Може да видиш типични дрехи за празниците от съответните държави. И другите пък са от ренесансови епохи. И третите са тези, които са гордо типични носи, но нещо, което да е емблематично за самата държава. Смяташ ли, че куклите имат души? Куклите имат души, ако ти им дадеш души. Моите кукли имат души. Аз смятам, че те приемат и част от твоята душа, като предмет, към който ти имаш някакво отношение. И да, смятам, че са като цяло хубаво заредени моите кукли. Сега ви предлагам да видите и втората част от интервюто на професор Любомир Стойков, специално за вас, зрителите на Всеки следобед. Кой е най-важният урок, който искате да предадете на вашите студенти и който им преподавате във всеки един ден? Най-важният урок... Аз смятам, че трябва да бъде урокът за
смисъла на човешкия живот и за това как да направиш така, че да оставиш следа в своето битие, но и в съзнанието на хората. И за да не го пропусна, аз винаги първата си лекция пред моите студенти започвам с темата за човекознанието. Това е и завета ми към тях, но го правя още в първия час, като влеза пред тях, за да не би от професорска разсеяност да забравя или пък да се размият нещата в бъдеще. Още в първата среща с моите студенти аз им разкривам моя възглед, моята философия за тези толкова важни свещени принципи на човешкото съществуване, каквито са общуването, истината, доброто и красотата. И аз мога да ви уверя, че те винаги посрещат с много голям интерес казаното и показаното от мен, тъй като всички мои лекции са с мултимедийни презентации, видеа, много филми, даже там в тази първа моя лекция аз пускам филм за един американски учен Рауш Панди, който изнася своята последна лекция, тъй като е заболял от рак и му остава малко време да живее. И той в духа на така най-високата академична традиция казва на студентите си всичко онова, което те трябва да знаят, в случай, че той повече не може да се види с тях и не може да им преподава. И най-големият извод от тази негова лекция е да живееш така, че да се забавляваш от това, което работиш, от това, което създаваш, от това, което си в действителност. Кой е най-милият ви спомен от работата ви като преподавател? Има много свидни спомени от общуването ми с студентите през годините. Един от най-така светлите и забавни спомени беше, когато имах часове рано сутринта, на мен като на млад асистент ми даваха часове от 7 до 9 сутринта, обаче пък всички студенти, независимо от ранния час, идваха и аз се опътвам към аудиторията в сградата на факултета по журналистика и отдалече по коридора чувам някакъв шум, музика. Влизам в аудиторията, един касетофон оставен на пода и около него студентите танцуват, като ме видяха, изключиха музиката, седнаха, започнаха упражненията да водя семинара и те ми признаха чисто сърдечно, че допреди малко са били на купон и от купона са дошли направо на лекции, по-скоро на упражнения в часовете при мен. Независимо от всичко, бях поставил задачи, започва единият студент да чете своята работа, след малко се унася от собствения си глас, заспива, другия до него поема, продължава да чете и той заспива. Беше една много-много забавна щафета, но това, което е останало в сърцето ми е, че те въпреки всичко бяха дошли в университета. Друг спомен, той е от първия ми курс, пред когото съм имал занятие по предмета теория и практика на културата в средствата за масова комуникация, или казвам накратко култура и медии. Това е един шарж, който студентите ми бяха нарисували и който си го пазя и до ден днешен. Това е името ми, написано с така танцуващи букви, в това число и с китара, намек, нали, че аз по това време свирех и на китара. Заедно с шаржа аз получих подарък, един голям балон, нарисуван с фломастер, на който се виждаше физиономията на един възрастен, олегнал университетски преподавател, плешив с очила и отдолу пишеше професор Любомир Стойков. Т.е. намек, че един ден ще заприличам на това изображение. До някъде това се е случило, очилата и професорството са на лице. Така че много-много свидни, красиви спомени имам. Например, един 8 декември по моя идея целия факултет чества на Тихия кът, наехме автобуси, запазихме места в мотела и изкарахме страхотно. Вижте какво, студентския живот, това е един безкраен празник, това е един наистина много красив, много щастлив, много страстен и богато емоционален водовъртеж, в който се преплитат
и рационалното, и емоционалното. Това е нещо, което не може да се сравни с нищо друго на света. Какъв студент бяхте вие? Аз като студент бях много любознателен. По принцип, по природа съм си любознателен. Може би и любопитен да кажа, пак няма да сбъркам. Но имах много голям интерес към такива предмети, освен традиционните журналистическите, към естетиката, към социологията, социалната психология. И много от тези неща формираха у мен по-късно интереса ми към модата и модния дизайн, към комуникацията като цяло. Така, например, причина да се занимавам с мода и моден дизайн е професор Иван Славов, който тогава правеше изложбата за Кича, за Дома на хумора и сатирата в Габрово. И на мен като негов асистент, макар че още бях студент, ми възложи да направя раздела за Кича в облеклото. Започвайки да го правя за това кое е грозно, кое е безвкусно, кое е кичозно, в един момент разбрах, че аз трябва да науча какво представлява самата мода, какъв е този феномен, заради който и в резултат на който хората се трансформират, каква е тази мистична природа на модата, която прави жената да изглежда толкова съблазнителна, толкова изкусителна, толкова недостижима често пъти. И полека-полека се оказа, че всъщност модата е нещо изключително сериозно, с много мощна комуникативна сила от една страна, от друга страна, като невероятно средство за забавление, но и най-вече като начин да изрази себе си, да се приобщиш или да се разграничиш към една или друга социална група. Така че като студент бях любознателен, пишех, много пишех, още от първи курс бях на хонорар сътрудник на вестник Студентска трибуна, но така съм имал публикация още тогава. Се спомням, примерно в авторство с мой приятел написахме една от, може би, първите екологични статии в списание Отечество, да помогнем на Посейдон. Това беше за замърсяването на Черно море. Също така много публикации имах, естествено, за Кича в модата. Разменен Ферари за Мерилин Монро, спомням си едно такова заглавие във вестник Труд по отношение на щампите на тишъртките и така нататък и така нататък. Разбира се, пишех също и за етични проблеми, за проблемите на двата пола, за комплимента пишех много и по този повод ще ви кажа още един забавен случай. Провежда се конкурс и се задава въпрос: какъв комплимент ще направите на грозна жена, без да я излъжете? Първо място печели комплимента, който гласи: вие притежавате черти, каквито няма и най-красивата жена. На второ място е комплимента: във вас има нещо, което се запомня. А на трето място, позволете ми да ви изпратя. И тъй като се заговорихме за мода, само след два дни предстоят наградите БГ модна икона, които вие организирате. Какви са критериите? Какво предстои да се случи? За седма поредна година Академията за мода провежда конкурса за най-елегантните българи БГ модна икона 2015. Там ще обявим на финала на конкурса, ще обявим кои са победителите в отделните категории, съответно жени и мъже, като бих искал да припомня критериите. Вярно е, че основен критерий е външния вид, елегантността, но разбира се, по никакъв начин това не означава, че става дума за конкурс за някакви прекалено суетни хора, модаджи, контета и така нататък. Напротив, има още няколко важни критерии, от които единият е безупречна култура, вторият е стил, третият е висок професионализъм. Тоест хората, които ще получат наградата, която между прочим представлява една много красива пластика, направена от бижутера Анжело Красини, първото облекло на Ева, смокиновия лис с гравирани световни модни икони. Искам да подчертая, че тази награда се дава и за стил, но и за социално поведение и висок професионализъм. По време на церемонията или по-скоро преди церемонията по награждаването, свои колекции ще покажат някои от най-утвърдените български дизайнери.
Между тях мога да спомена Албена Александрова, която е много пъти носителка на Златна игла на Академията за мода, Вяра Лазарова от Феде, Поля Кинова, редица още други дизайнери, като ще кажа техните псевдоними, Аксел Харди, Евгения Борисова и редица още, като не трябва да забравим и моите студенти. 8 декември, аз искам да припомня, че винаги, това е част от моята техника за работа с студентите, давам шанс на студентите ми да участват и да се представят публично на събития, които организирам, така че 10 студенти от специалност мода на Националната художествена академия ще покажат по един свой модел специално за церемонията БГ модна икона. За финал, бихте ли отправили едно пожелание към всички ваши студенти, а и не само към тях, към всички студенти, които днес имат празник? Бихте ли ги поздравили? На всички студенти от все сърце желая, освен традиционното, едни огромни дози от здраве, вдъхновение, любов, темперамент, страст, също така никога да не забравят студентския химн и думите «Докато сме млади, да се весели». Много ви благодаря. За мен беше истинско удоволствие и както всяка ваша лекция завършва, надявам се симпатията да е взаимна. Симпатията е взаимна, разбира се. Това е финалът на днешното издание на предаването. Завършвам с една хубава мисъл, по-скоро студентски бисер, в синхрон с днешният празник. Не знам кой български студент го е написал, но е изключително забавно. Президентът на републиката се избира за 7 години, като на 3 години се подновява с 1/3. Разликата между царя и президента е тази, че царят е син на баща си, а президентът не. През 1875 година само мъжете влизали в урната. Днес, за да бъдеш избирател, е необходимо да принадлежиш на двата пола. С пожелание за една хубава вечер на всички студенти и празнуващи. На всички вас останете с централната емисия новини на канал 3, която започва точно в 18. Ще се видим утре малко след 4 след обед.